Приятели, в момента съм с комитета. Ето го на екрана. Вече го виждате и вие. Здравей, докторе! Здравейте, скъпи зрители! Първо поздравление... Здравей, Асене! Здрасти, да. Първо поздравление за това, че защити докторантура. Нали? Това е правилният термин. Да, точно така. Написах дисертация и защитих на 15 май. Най-накрая приключи. Да. За което съм благодарен на себе си и на много други хора. И вече си доктор по какво? Ами то се води само доктор, PhD. Да. Аз самия не се ориентирам много в титлите, но доктор. Добре, доктор. Иначе шифъра е социални науки, социология, антропология и още нещо. Тоест с Цветозар Томов, с който разговарях преди малко, сте, може да се каже, колеги, уважително и почтително. Ами доколкото детенцето, което рисува с цветни фломастери, е колега на един велик художник, до толкова. Аз съм в ролята на детенцето, естествено. Да, Цветозар е добър социолог, аз него наистина го уважавам. Хайде да започнем от там. Какви са, чакате ли, нали, в смисъл, ще бъда, ако бъда понякога саркастичен или ироничен, не се обижа и моля те, чакате ли резултатите? Ще бъда. Добре, чудесно. Чакате ли резултатите от чужбина или със сигурност Радан или Стефан влиза в Европарламента? Чакаме резултатите с огромен интерес от чужбина. Колега, нещо смешно ли? Влизам в стилистиката на Венци Мицов, когато също много уважавам и се надявам отношенията между вас двамата да са добри в интерес на истината, защото Венци е пич. Те са отлични. Чудесно. Поговорили сме се да ходим заедно да купуваме лютеница. Защо лютеница? Ами, защото Венци, за Венци това е мерило за приятелството, хората с които ходи да купува лютеница. Така, това е като някой пият бира, приятели, пък Венци яде лютеница. Купува лютеница. Купува, добре, окей. И да се върнем на, какво беше, на резултатите от чужбина. На резултатите от чужбина, да, ние чакаме с огромен резултат резултатите от чужбина. Естествено, чакаме и да видим какво ще стане по принцип с резултатите от България, защото знаеш, че от по-отдалечените секции резултатите ще дойдат по-късно през нощта и те е възможно да променят резултата. Резултата на Демократична България е такъв, как да кажа, не е, чисто статистически не може да се каже, че е най-100%-овия и сигурен и така нататък, но аз очаквам той да се запази до сутринта и на сутринта да имаме повод вече да се поздравим наистина, без да чакаме нещо още да се случи допълнително. Добре, сега откъде да минем? То в крайна сметка, ако се стигне от там, че Демократична България прави, вкарва евродепутат, нали, тогава всички разговори с критично към миналото в голяма степен се лишават от съдържание или от смисъл, по-скоро не от съдържание, но все пак. Имаше ли... Не. Да, кажи. Въпросът ми е все пак е... Имаше ли грешки? Ето аз съм бил много често, знаеш, критичен, хиляди пъти съм затварял темата за Демократична България, нали? За Да, България в частност. Има ли? Да. Ти, примерно, сега, ако станеш, ако си сменим, нали, местата на екрана, аз съм отляво, ти си отдясно, ако ти станеш, нали, Асен Генов, а пък аз стана комитета, какво би критикувал в момента твоите съпартийци и коалиционни партньори? Ами да ти кажа, трудно ми е, защото аз за разлика от Асен Генов познавам нещата отвътре. Тогава трябва да си много по-критичен. И да ти кажа, беше много трудна тази кампания, не на последно място, поради липсата на ресурса, с която тя да се прави. Все пак и двете, и трите партии, които участват в коалицията, са извън парламентарни партии. Това означава, че ние разчитаме изцяло на дарения, изцяло на доброволци, т.е. това са двата ни ресурса, дарения и доброволци, с които правим какви ли не неща в кампанията. И когато всичко е на ентусиазъм, как да ти кажа, нещата стават много-много трудно. Но аз се радвам, защото имаше на улиците голям ентусиазъм. Хората прекараха огромно време да се срещат, да говорят, да разпространяват материали, дори да участват в спорове. Доколкото е имало медиен интерес към нашите кандидати, те също са се възползвали от него. Просто наистина това беше една кампания отдолу нагоре, една кампания правена почти без средства и аз съм сигурен, че след това, когато излязат вече резултатите, т.е. не резултатите, как се нарича това, коя политическа сила колко е похарчила за един глас, аз съм сигурен, че от тези, които ще имат представители в Европарламент, аз съм почти сигурен, че ще имаме, ще се окаже, че Демократична България е похарчила най-малко за гласове в Европарламента, т.е. както на нашата
кампания била свързана с ентусиазъм, дарение, доброволно участие, така и нашите, нашите избиратели не са били купувани, а са били убеждавани, което за мен също е огромно предимство. Добре, сега малко ще се заям. 5% или 6% от около 2 милиона гласоподаватели са приблизително около 100 до 110 хиляди гласа. Поотделно обаче ДСБ имаха около 80 хиляди, а пък тогава коалицията Да България на парламентарните избори имаше около 110, ако не ме лъжа паметта. Тоест сумарно отиват към 200 хиляди. 100 спрямо 200 е 50% спад. Тази коалиция, политическото поведение на коалицията, на твоите колеги съпартийци, на твоите партньори от ДСБ и от другите политически субекти в рамките на коалицията, не е ли причина за този, айде, нека не е 50, но нека да е 30, 35, 40% спад? Ще използвам жокер. Жокерът се казва моята нова диплома по социология. Добре. И ще обясна следното. И различните избори, има различен интерес към тях. Различен интерес към евроизборите, различен интерес към националните избори, различен интерес и към местните избори. Добре. Парламентарните избори по принцип се ползват с по-висок интерес в България, а европейските избори се ползват традиционно с най-нисък интерес. И общо взето да ти кажа, те нещата се запазват. Традиционно около 30% гласуват на европейски избори. Тази година видях, че числото е някъде над 25, не го видях точно колко, но това е горе-долу. Това са предварителни, как се казва, данни за активността, между другото. Да, да, предварителни оценки са наистина, но аз очаквам да е нещо такова между 25 и 30%, така че за мен няма изненада, няма изненада и броя гласове, просто наистина мобилизацията е пропорционална между отделните политически сили. Горе-долу, по-скоро тук трябва да гледаме някакво съотношение между политическите сили, отколкото абсолютния брой гласове, които те получават, защото европейските избори традиционно мобилизират по-малък брой подаватели. Все още в България хората не са много убедени, че европейските избори е нещо, заради което си заслужава да се вълнуваш, и на нещо, заради което, на което си заслужава да гласуваш. Сега тук, ако имаме, нали, някаква критика към нас, ние като най-проевропейска сила, може би да, може би наистина не успяхме да убедиме много хора във важността на тези избори, за това, че европейската политика все пак участва много сериозно в формирането на нашия начин на живот, на това какво представлява България, нали, като държава, като общество. Но от друга страна, не виждам аз голяма изненада. 30% това си е традиционна активност на европейски избори, така че от тази гледна точка и за гласовете много не се вълнувам. Да ти кажа, ако трябваше да сравняваме с други европейски избори, тогава по-скоро според мен няма никакъв смисъл. Добре. Аз приемам твоята логика, но ще продължа да бъда провокативен и ще ти кажа, че ти в момента ме убеждаваш в това, че механичният сбор си е валидна величина, отчитаме по-слабата активност и интерес на избирателите към европейските спрямо парламентарните вътрешните избори, и веднага те питам, ми сега ли се седите? Преди време твърдяхте на парламентарните, че механично не може да се събират нещата. Тоест, ако тогава се бяхте явили заедно, нямаше ли да имаме сега парламентарна група Демократична България в парламента? Ами, не знам какво точно имаш предвид. Тогава аргументите бяха, извинявай, че те прекъсвам, аргументите бяха тогава, не можем механично да съберем. Ако Да България се беше обединила с ДСБ на изборите, коалицията Да България, не партията, нали, това не означава, че щеше да е 110 плюс 80 хиляди, общо 200 хиляди, над 4% влизаме в парламента. Чакай, а сега ме убедих обратното. Да. Ти ми задаваш въпрос за предишните избори ли? В съотношение с това, което каза сега, че е логично, нали, тези 110 плюс 80, намаляваме 30%, защото интересът е по-слаб, и получаваме 100, 110, 120, колкото най-вероятно ще има коалицията. Аз съм съгласен с това. Не. Да, окей. Това са спекулативни изчисления. Първо трябва да видим окончателните цифри, окончателни числа и за избирателната активност, и за резултатите на коалицията. След това мина доста време от 2017 година. Това са парламентарни избори, европейски избори. Според мен наистина няма никакъв смисъл да сравняваме числата тогава и сега. Okay. За мен сега числата са
оптимистични. Винаги нормално е, когато имаме някакъв вид обединение, да се получи един такъв кумулативен ефект, т.е. общия резултат да е по-голям от резултата, който отделно биха изкарали политическите сили. Има и друг положителен ефект, че ние не, когато сме в съюз, в обединение с други политически сили, все пак не се налага едни на други да се борим за едни и същи господаватели. Yeah. Това е глупаво. Още повече, че България отдавна имаше нужда демократичната общност, за да се обедини. И демократичната общност, аз нарочно говоря за демократична общност, не за дясна, не за дясноцентристка, а за по-широка демократична общност, която е проевропейски настроена, която иска правила в държавата, която иска съдебна реформа, която иска бизнес свободен от рекет, която иска работещо електронно управление и така нататък. За съжаление, България се върна под управлението на Борисов в един по-ранен етап на развитието си, в който разделението ляво-дясно общо взето губи смисъл. Добре. И тук е по-скоро трябва да говорим за демократични сили и недемократични сили. Okay. Делението минава по-скоро по тази линия. Слагам си на ръка на сърцето и казвам, че дори аз се изненадах от оптимистичния резултат, признавам го. Аз очаквах в най-така мрачните ми прогнози, очаквах около 90 000 гласа, признавам. Тоест, ако тенденцията... Разбрах... Да, кажи. Разбрах, че си загубил басове и сега трябва да черпиш. С кой? Примерно Иво Мирчев, си обещал да го черпиш нещо. Така ли? Какъв е баса? Ако баса е бил за над 90 000 гласа, съм го загубил. Ако баса е бил за евродепутат, още не е ясно и ще звънна сега на който познавам в ЦИК, нали, да видя дали не могат нещо да направят по въпроса да не губа баса. Действай бързичко, защото всеки момент ще го загубиш. Добре. Цветозар Томов употреби един израз неолиберален разгул. Теб те познавам като човек, който е умерен в своите политически позиции, но по-скоро десен в много отношения, макар си много така социално мислещ човек, също така в добрия смисъл на думата социално, не социалистически. Съгласен ли си с този термин неолиберален разгул? Малко вече ти реже отгоре главата, трябва да наклониш леко, не знам, слаб топ ли си? Да, още малко наклониш да се виждаш по-добре. Аз с таблет само, ама се опитвам хем да се виждам, хем да не тоест очите ми да се виждат също, защото много странно страшно изглеждам, ако съм в сянка. Не си спал, добре, окей. Та въпросът ми е такъв, можем ли да говорим за неолиберален разгул? И това е в контекста на въпроса, боледува ли либералната демокрация днес от нещо и от какво? Ами това е дълъг въпрос, аз мога така да една дисертация да започна на темата. Добре. Но да започнем все пак последния начин. Значи, когато Маргарет Тачър общо взето спаси Великобритания от разруха, когато дойде на власт, това бяха 80-те години на 20-ти век, реформите, които тя направи във Великобритания, бяха общо взето наречени с тази дума неолиберални реформи. Тя, знаеш, доста живна икономиката, доста съкрати различни социални услуги, въобще наистина промени из основи британското общество. И реформите, които бяха проведени в Източна Европа, не само в България след 90-та година, до голяма степен следваха реформите в Великобритания на Маргарет Тачър, а и света се развиваше след 80-те години, след като се видя колко печелиш, колко е успешен този модел за Великобритания. Общо взето целият развит свят прие под една или друга форма голяма част от идеите, които бяха заложени в него. Но всяка добра идея понякога се изчерпа. Тоест, как да кажа, всяко решение на обществен въпрос понякога идва време, в което се изчерпва, и според мен сега, около 30 години след реформите на Маргарет Тачър, може да се каже, че тази философия се е поизчерпала и може би е време за нещо различно, за нещо по-съобразено с реалностите и най-вече съобразено с това, че ние живеем в глобален, оплетен в комуникации свят, в който всичко е на една ръка разстояние, в който съществува интернет. Все пак по времето на Маргарет Тачър за интернет подозират само малка група учени, то не само съветски. И да, и всъщност ние трябва да живеем в тая нова реалност на глобализирания свят. И аз наистина в този смисъл разглеждам и коментара на Цветозар, и в този смисъл аз разглеждам и кризата на така наречения неолиберализъм, че той
просто беше заключителният етап на модела, който започна през 80-те години. Сега живеем в ново общество, следва нещо друго. Да, действително, и тук аз съм съгласен, личи си изчерпването, какво ще дойде, може би бих бил достоен за Нобелова награда по икономика, ако мога да ти кажа веднага какво ще дойде след него. Поизчерпал се този модел и новото, което ще дойде, това ли е няма ляво, няма дясно в политиката? Ами да, сега, ти използваш една фраза... Извън контекста. Да, извън контекст. Добре, вкарай в контекст, моля те, вкарай в контекст. Аз искам да избягам от нея. И да ти кажа следното, че разделението на леви и десни политически сили, то е наследство от индустриалната епоха, неолиберализма, за който, нали, до сега му дъвкахме кокалите, той пък е, може да се каже, заключителният етап на тази индустриална епоха. Така че аз мисля, че разделението ляво-дясно общо взето започва да губи смисъл. И ние това, тази загуба на смисъл я виждаме по много линии, че примерно партии, които са, нали, по някакъв начин са се дефинирали до момента леви-десни, те самите вътре в себе си започват да се разцепват по различни линии. По линия на идентичностите, примерно на какви идентичности човек има право да има, пък какви няма право да има. Пък по линия на глобализацията, по линия на неща дори като авторските права, като личното пространство в интернет и така нататък. За мен този процес е започнал, но далеч не е стигнал най-така решителния си етап. За мен наистина разделението ляво-дясно все повече губи смисъл. Има нещо друго, специално искам да подчертая за българския случай. В България разделението на ляво-дясно не важи поради простата причина, че ние изостанахме в общественото си развитие. Ние живееме в нещо, което може да се нарече авторитаризъм, медиен авторитаризъм, медийна автокрация, нещо е такова, в което голяма част от демократичните завоевания на българското общество през 90-те години бяха ликвидирани. Най-видимо е това в областта на медиите. Определено медийната свобода, която беше извоювана през 90-те години, в момента е ликвидирана. И ние, тъй като сме на по-ранен етап просто в развитието си, първо трябва да извоюваме демокрацията, дето се вика, първо трябва да извоюваме полето, на което да се борят лявото и дясното, и след това, когато извоюваме това поле, на което да се борят лявото и дясното, може би те трябва и да се създадат. Добре. Честно ти кажа, че тъй като живеем вече в постиндустриално общество, говорихме, нали, за глобализацията, за интернет, за всички тия въпроси, аз и не вярвам, че дори ние да извоюваме някакви по-прилични стандарти на демокрация в България, ще се разделим, т.е. ще се пребориме заедно, нали, за демокрация, после това ще се разделим на леви и десни. Не мисля, че ще стане така. По-сложен ще е процеса. Просто в момента, в който се постигне някакво задоволително ниво на демокрация в България, ще се появи ново разделение, което аз не смея в момента сега да го изчислявам какво точно ще бъде, но почти сигурно няма да е ляво-дясно. Добре. В този смисъл изразът няма ляво, няма дясно придобива съвсем ясен, конкретен и дори да се каже така оптимистичен смисъл. Това е едно твое много красиво разсъждение. Хората го чуха и ще го оценят по достоинство, според красотата му. Но въпросът ми е такъв. Ти спомена за един разлом. Нали, аз го използвам разлома, нали, в този контекст, който примерно с други събеседници до сега сме го обсъждали, Кливич, нали, този политически разлом, вътрешнопартиен и идеологически извънпартиен между партиите. От едната страна го има това понятие, нали, за което Цветозар говори, нали, неолибералния разгул, ти внесе допълнителен контекст в това. Можем ли да твърдим, можем ли да мислим, че този универсалното зло, нали, руската доктрина, руската геополитическа доктрина, руския експанзионизъм, имперски, макар и постсъветски и постистински имперски в смисъла на Руската империя, можем ли да твърдим, че има някакво активно участие в формирането на този идеен разлом вътре в партиите и в политическото пространство като цяло?
Да, сега, краткият отговор е да. Сега добре, малко ще кажа малко по-дълъг отговор. Разбира се, един докторски отговор. Да, значи главният проблем на България се нарича Борисов, Бойко Борисов. Проблемът с него е, че той използва всякакви средства да остане на власт и че не се гнуси да даде концесии, това означава някакъв вид отстъпки, на всяка една сила, външна, голяма сила, която би могла да го събори от власт, и от тази гледна точка той няма принципи. Той прави постепенно отстъпки на Русия, прави отстъпки на Турция, гледа в проевропейския до такава степен, просто за да си няма проблеми с Европейския съюз и да текат пълноводно европейските фондове в България. Но от тази гледна точка той не е фактор на стабилност, той е фактор на нестабилност. Т.е. той жертва от стабилността на България, за да укрепва властта си. В крайна сметка целият механизъм се свежда до това. И от тази гледна точка, да, една от разрушителните сили, които атакуват България в момента, определено е руската агресия, руската заплаха, хибридните войни, цялото това нещо, което, нали, идва от Русия. И България като институции не му се противопоставя. Не му се противопоставя, защото на най-високо ниво, именно в лицето на премиера, просто, как да кажа, идеята е да не се противопоставя на руската заплаха, да сключва сделки с нея. От тая гледна точка българското общество, българските демократи, т.е. българското гражданско общество и българските демократи са най-важната сила срещу тази експанзия и срещу тези хибридни действия от страна на Русия. Това е истинското положение. Да, Русия е заплаха, защото човека, който стои на портите на България, ги е отворил широко. Добре. И гражданите в момента с така лични усилия и лични средства се опитват да я запушат тая пробойна колкото се може повече. Добре, вървим към приключване. Ако приемем, нали, доколкото разбирам, ти не противори, така не отхвърли, по-скоро се съгласи с разбирането, че атаката срещу либералното може да бъде част от целенасочени пропагандни политически действия на един мозъчен тръст някъде за стените на Кремъл, но можем ли да твърдим също и в обратната посока, че същия този мозъчен тръст може би генерира опорни точки за атака срещу консервативното политическо мислене в смисъла на традиционното ляво-дясно разделение и така нататък? Виж какво, аз не обичам да разсъждавам в категорията на епитети. Ляво, дясно, либерално, консервативно, просто това е хубаво, нали, от гледна точка, ако човек разглежда едни идеални общества или едни по-развити общества от българското. За съжаление, ние в България сме на по-ранен етап в развитието си. По-точно бяхме върнати на по-ранен етап в развитието си. В момента в България главната борба е ние да се преборим за демокрация, да се преборим да откопчим държавата от частни интереси, от мафиотски интереси и да по някакъв начин обединени гражданите да се опитаме да възстановим до някаква степен демократичния ред. Добре. Така че действително бяха забелязани, примерно аз се занимавам професионално с изследване на пропагандата и действително има такива случаи, примерно в Съединените щати, където се видя, че една от стратегиите на Русия в действията и срещу западните държави е просто да разпалва съществуващи конфликти и противоречия. Добре. И имаше такъв случай, в който, примерно, в някакъв град трябваше да се. В Съединените щати е трябвало да се строи джамия и се оказа, че с руски средства са финансирани както Facebook групи против джамията, така и Facebook групи за джамията, така и протести от двете страни и сблъсъци. Така че от тая гледна точка виждам действията на Русия. Сега Русия да подкрепя някакви либерални ценности, някакви либерални идеи ми се струва много странно и много смешно. Честно казвам, не вярвам особено, но и не смятам, че това е централен въпрос на цялата работа. По-скоро ние трябва да виждаме факта, че Русия се опитва да отвори пукнатини в нашите общества, да отвори пукнатини в гражданското общество, да настрои хората едни срещу други и да ни отнеме енергията да се борим едни с други, а не с външната заплаха. Всъщност, добре, това е големия проблем с руската политика. Окей. И последен въпрос, който да приключим разговора, че вече отива към 30 минути с теб, а пък
живото студио, контракоментарно изборно студио, вече от 2 часа и половина наближава. Тоест успешна, ефективна и, както виждате, скъпи приятели, от съдържанието, най-вече качествена конкуренция на мейнстрим медиите. В момента сте свидетели на уникален продукт за първи път, за втори път. Между другото, ние направихме с теб, Комита, тогава и Иван участва, Бедров, и още някои души направихме един подобен 2013 формат. 2013 година по време на референдум. Точно така, точно така. Но заключителни ми въпрос. 100% съм съгласен с теб и, нали, абсолютно прегръщам тезата, че едно от имената, които можем да определим като политическо зло за България, това е името на премиера Бойко Борисов. Корнелия Нинова, Ахмед Доган, Дерян Пеевски, тях къде ги слагаме в този контекст? Значи, в случая тук може да видим още едно руско влияние. Това е, че Борисов постепенно започва да форматира българската държава и това е един изключително опасен процес. Българската политическа система по подобие на руската политическа система. Какво представлява руската политическа система? Има там една партия, това е силно казано партия, тя се нарича партия, един на Русия, която е управляващата партия в Русия, която примерно има повече от 50% насякъде в всякакви местни, в местна власт, в национални парламенти, в Руската дума, нали, което е федералния парламент. И има така наречената системна опозиция, това са няколко бивши опозиционни партии, на които им се подхвърлят дребни трохички от корупционната трапеза. В замяна на това им се дават някакви малко присъствия в властта, обикновено някакво малцинство в общинските съвети, в националните парламенти, в федералния парламент. И по този начин се имитира демократично устройство. Тоест, примерно, Комунистическата партия на Руската федерация, КПРФ, уж е някаква много голяма опозиция на Путин. Всъщност не, това е джобна опозиция, това е системна опозиция, с която Путин си прави каквото си иска и най-вече съществуването на такива системни опозиционни партии легитимират Русия като не най-жесток вид диктатура. Борисов върви към това, този тип управление. Тоест, той дава малки порции на партиите, които уж са на опозиция, това са сегашните парламентарни партии, държи ги с различни корупционни скандалчета, с различни схемички, когато му потрябва ги вади, бие ги отново на избори и по този начин си гарантира дълъг живот във властта. Всъщност това е доста опасен процес, защото може да продължи десетилетия. Ако гражданското общество, да повторя, опозиционните партии, чакай да видя логото, вижда ли се, ето опозиционна коалиция. Вижда се, вече се вижда, да, вече се вижда. Опозиционна партия, да, не се противопоставят. На чакай малко сега, каква опозиционна партия, ако направите евродепутат, вие сте част от статуквото вече, прощавай. Не разбирам за какво говорите, колега. Е, как не разбирате? Опозиционна партия е партия, която е реално в опозиция на Нина. В смисъл, вие вече няма да сте опозиционна в опозиция, а ще сте опозиционна в рамките на статуквото, ако утре Радан Кънев се събуди евродепутат. Не мисля, че е така. Ти тук пренебрегваш процесите, които текат в Европейския парламент и в ЕНП. Имаше брожение в ЕНП преди евроизборите. То беше свързано с присъствието на партията на Виктор Орбан, Фидес, в Европарламента. Много партии членки на ЕНП, включително и ДСБ, подписаха писмо до ръководството на ЕНП, че тяхното оставане в ЕНП би било проблематично, ако и партията на Орбан остане там. Според мен партията на Борисов следва Орбан на много къса дистанция. И от тази гледна точка аз не очаквам да утихнат противоречията в ЕНП. По-скоро присъствието на евродепутат от ДСБ в ЕНП ще усили тези процеси и ще видим още събития в това отношение. Също така искам да ти кажа, че ние сега виждаме тук по телевизията, показват някакво структуриране на Европейския парламент, но се говори за по-сериозно преструктуриране на групите в Европейския парламент. Аз също бих изчакал няколко дена да видя какво ще стане, кои хора ще бъдат избрани, как ще се групират по семейства. Така че все още гледаме само първата серия, даже все още гледаме само пилотния епизод. Добре. Радан обеща, а ти можеш ли да потвърдиш, че той ще спази обещанието си да не сподели мандата си с втория в листата? Не съм чул това обещание. Написа го във Фейсбук и го каза и в едно интервю телевизионно, ще реализирам, ще изпълня целия си мандат, нещо от рода беше. Ако утре се събуди евродепутат.
Ти ме питаш за изказване на Радан, което не съм виждал. Не знам. Питам го, защото втория в листата е Стефан Тафров, кандидата на Да България. Да, да, разбира се, кандидата, аз гласувах за него, защото съм от Да България, виж. Виж, аз тук гласувах за Gaming is not a crime. Окей, добре. Разбирам, да се надяваме, че наистина ще запази политическото почет. Така. Ще ти кажа защо това според мен е. Защо аз така възроптах срещу това? Защото това според мен е обезмисли идеята за преференциалния вот. Ако така не че аз и ти се спазарим, аз ще съда там 2 години и половина, ти след това ще дойде след мен, тогава какъв е смисъл ние да се съревноваваме политически? И затова ти зададох този въпрос. Ако искаш, кажи нещо, за да не говоря аз последен, нали, да не звучи заедливо или нещо от рода, и да приключваме този разговор. Не знам да ти кажа, малко като нероден Петко е цялата работа. Дай да видим какво ще стане до 2 години. Добре. Смисъл, предсрочни избори, наистина ще има местни избори. Искам да ти кажа, тия местни избори ще бъдат много тежки. Нашата коалиция се оформя като сериозна сила, особено в големите градове. Надявам се да завоюваме още по-големи. Не се шегувам. Да, да, не. Повече телевизия, предизборни студия. Така че се надявам ние да завоюваме наистина големи позиции, това да преформатира целият политически пейзаж и тогава, как да ти кажа, неща, изговорени преди евроизборите, когато са били различни нещата, може да позагубят смисъл. От тази гледна точка не искам нищо да коментирам. Първо, че не съм чувал, нали, думите на Радан. Второ, че аз очаквам сериозно преструктуриране след местните избори. За мен нещата звучат оптимистично. Добре. Аз вярвам на хората в нашата листа, вярвам, че те изпълняват политическите си обещания, че са почтени, че всяко тяхно действие може да бъде обяснено с напълно рационални, почтени подбуди от гледна точка на морала, така че тук нямам никакви съмнения. Ами добре, Комита, това беше в интерес на истината, трябва да го признаем пред нашите зрители. Това беше първият ни продължителен дълъг разговор от много в дълго време, може би година и половина не сме се виждали, не сме разговаряли толкова дълго. Да, вижда се, ето, показва, комитета показва рекламен материал на Демократична България. Аз много ти благодаря за този. И да се види, че не съм безпристрастен говорител, аз участвах в кампанията, част съм от Да България, все пак да знаят зрителите. То и аз не съм безпристрастен, това го знаят много добре зрителите, нашите общи приятели. Много ти благодаря наистина, за мен това беше много интересен разговор и се радвам, че по този начин го проведохме пред публика. В личен план ти пожелавам успех, в партиен план не мога да кажа същото, но така или иначе ще се случи това, което е началника, както каза, е така момент, както каза Борисов, началника, каквото е казал. Комита, благодаря. И аз благодаря. И аз да покажа тук. Чао, наистина, чао, лека вечер ти пожелавам. Благодаря много. Само секунда, сега да спрем тук разговора с комитета. Ето, прекъсваме в момента.